Чакай, аз си гледам. Аз си гледам просто. Що с гръб застана? Дай тебе да те снимам. Давай, собственно, Дима.
Ali... А какво ме натам? И то се кара пазач. А, пазач ли? Мови. На кой се караш? Много слава, само. И за него говорих. То ли е пазач? А, то си не си лега, няма слава. Само съм си сам ли си. Купен. А, тук има жалко от дръпче. Колко хубаво? Я ходи напред тази шина. Добре, та дръж. Какво снимах на мен? Е, така снима и тук тревата. Е, да, да. Това да. Е тревата. Тревата и всеки по тебе. Ама ти на спускавиш ли тук? Е, пак готино за дръвче, трябва да ходим по-напред да го панем и него. Много хубаво. Ето, виж как се става. Дръвче си гледа. Абе, ходим там към халите.
квадратчето. Ще да го снимам. Ajde.
там да се снимам, като да не ти минават разни хора. Добре, дай. Хубава градинка обаче, страхотна. Това връзка на градина. Ти е болове. Само на хубава минута. Това е това. Добре.
Окей. Okay.